Помолихте да не се избързва, но няма как да не ви попитам. Темата е изключително широко дискутирана днес. Младен Кръстевич бе освободен от поста национален селекционер. Има ли някакво развитие по тази тема, поне лично за вас? Ами, вижте, аз наистина не е смисъл сега да се коментират след матчите и неща. Ако има нещо, се разбере близките дни. А има ли някаква промяна? Продължават ли разговорите в сравнение с последния път, тъй като колегите също ви попитаха? Да, да. Водите разговори, е възможно да поемете евентуално националния отбор? Важното е, че в момента съм тренер на Черноморе и ще продължа да си бъда, ако естествено искат ръководството до края на първенството. Добре, благодаря ви и успех!